че към 5 часа българско време ще знаем името на следващия, новия или стария нов стар президент на Америка. За сега новина оттам няма. Очаквайте коментар след минути в изданието на Преди всички. Днес то ще мине под знака на изборите в Америка и разделата ни с патриарх Максим. Виолета Панова, Христина Янкова, Светослава Кузманова и аз, Силвия Великова, ще бъдем с вами. И така, не можем да кажем все още на нашите слушатели кой е победителя в президентските избори в Съединените щати. Можем да кажем обаче как изглеждат резултатите и приближаваме ли се към финала. Имаме връзка с Асен Асенов, който е заместник директор на Центъра за преподаване и обучение в Американския университет в Вашингтон. Стана ясно, че Вашингтон даде гласа си за Обама. Добро утро от нас, господин Асенов. Добро утро. Нощта за вас продължава, да. Какво можем да кажем? Да. Какво можем да кажем за известните резултати? Ние следим, разбира се, тук световните телевизии и агенции и виждаме, че гласовете на електронната колегия се променят непрекъснато. Точно така. Двегодишната почти политическа драма на Америка с главен герой американския народ, която струва, може би, над 6 милиарда долара, върви към своята кулминация, може би до около час и половина, нещата ще станат съвсем известни, но в този момент се очертава победа за Обама, тъй като шансовете на Ромни да набере достатъчно гласове в избирателната колегия продължават да намаляват просто. Има много малки шансове, ако той наистина спечели Флорида и Охайо в същото време, но за негово съжаление нещата в Флорида се очертават да отидат в посока на Обама. Обама също преброението върви в момента, има доста силни позиции в Охайо, така че няма да изненада, ако Обама спечели евентуално тези два щета. Но добрата новина за Ромни, разбира се, е, че той спечели няколко щата, които в 2008 година отидоха за Обама. Индиана е един от тях, то се очакваше този щат да отиде към Мит Ромни. Другия щат е, разбира се, Северна Каролина. Господин Асенов, ще бъде ли обаче тази победа достатъчно категорична? Чухме вчера, че в щабовете на двамата кандидати за президент има много повече юристи, отколкото вероятно симпатизанти и че всички се готвят за битка и на следващия етап от доказване на сигурността на победата. Точно така, един от уроците от изборите, когато Буш и Ал Гор се явяваха на избори, един от тези уроци е, че е добре да имаш много добър тим от адвокати и двата отбора наистина имат такива тимове, но моето очакване е, че до там няма да се стигне. Можеше да се стигне, ако изборите бяха наистина много така близко в някои от тези ключовите щати, като Флорида, Охайо и на други места, за да могат да се успорят и да има едно повторно преброяване на гласовете. Но нещата отиват в посока на една чувствителна преднина за Обама, което ще накара евентуално Ромни да се признае за победен, може би, след няколко часа. Кажете сега как минаха самите избори. И тук четем информация от агенциите, че имало и недоволни американци, които не са успели да гласуват по различни причини. Видяхме опашките от телевизионните екрани. Тази нервност и, как да кажа, битка до последно, даде ли отражение на самия изборен ден? Макар да имаше и предварително гласуване, но в самия кулминацията на изборите. Точно така, предварително гласувах около 30 милиона души, което беше малко по-малко, също доста по-малко от 40 милиона преди 4 години. Искам да ви кажа, че днес аз направих два пъти да гласувам. Първият беше неуспешен, просто защото трябваше да чакам около час и половина. Аз реших, че не мога да отделя толкова много време. И в резултат на това отидах за втори път и тогава ми отне само 15 минути. Част от моите колеги са чакали по около 2 часа и половина. Просто защото една от причината, трябва да се знае това в България, че в Америка днес е работен ден и хората отиват на работа, преди отиват на работа обаче отиват да гласуват или след работа също отиват да гласуват. И над 2 милиарда долара се пръснаха за политическа агитация и хората бяха така, как да кажа, нажежени масите да отидат и да гласуват. Доста неща са така, ще протекат от тези избори като решения и големия проблем е кой ще плати, примерно, за излизането от кризата.
дали средната класа или горната средна и богатата класа. Какви отговори дават двамата кандидати? Ами вижте, отговорите всъщност тази година бяха в така класическото разделение на Америка. Републиканците казаха, че не трябва да се повишават данъците, това число особено на богатите хора, че изходът е в намаляването на социалните разходи, в това число много социални програми. Над 40 милиона американци разчитат на подобни плащания и разбира се, те трябваше да излязат да гласуват срещу едно такова урязване на техните доходи. В същото време много хора не искат да плащат данъци или да им се повишават данъците и те също излязаха да гласуват. Какъв ще бъде отговора? Истината е, че Америка е на ръба всъщност на една финансова катастрофа. 16 трилиона е държавният дълг на Америка. Той е несъстоятелен. Над 70% от брутния национален продукт съставлява този държавен дълг. И много скоро, в началото на януари идната година, много от тези данъчните намаления всъщност автоматично ще се премахнат и част от хората ще трябва да плащат по-високи данъци. Независимо от обещанията на изборите. Той ще се окаже, че икономиката диктува други правила, да. Точно така. Значи, Мит Ромни обеща, че няма да повишава данъците и всичките, например, републиканци, които се съревноваваха за места в двете камари на Конгреса, подписаха декларации, че няма да повишават данъците. Но истината е, че Обама каза, че данъците неизбежно ще трябва да се повишат за горната класа. Това е едното. Второто, той обеща, че всъщност няма да се стигне до урязване на доходите. Но истината е също, че това не зависи само от президента, зависи и от Конгреса. И начина, по който се гласува днеска, се оказа, че всъщност сегашното статукво ще се възпроизведе. Или демократите ще имат доминираща роля в Сената, републиканците в долната камера, камерата на представителите, президент евентуално демократ и това е класическа схема за дълги продължителни преговори евентуално, за намиране на един компромис. Но и взаимно контролирана, между другото, между партиите, което и обяснява защо всъщност за разлика от България, в изборите в Америка няма толкова голям драматизъм, защото там има правила и един или друг президент няма кой знае колко голяма възможност да обърне тези правила. Кажете, тук България беше обиколена от един клип с плачещо момиченце, говорещо, че е умръзнало от Барак Обама и Мит Ромни. Умръзна ли на американците тази дълга предизборна кампания? Ами, вижте, зависи кого питате. Лично на мен да, защото във всеки ден на нашия телефон, на секретаря ни, се появяха поне по 4-5 обявления и покани да гласуваме за един и друг кандидат. И тук нашия район не е от така нещо оспорване. Само си представете, че какво е било в ключовите, да. Точно така. Десетки пътувания на Обама до Охайо, десетки пътувания до щати като Айова, Колорадо, Ню Хемпшир, Флорида. Просто тези хора се нуждаят от малко почивка. Надяваме се, че ще им бъде дадена достатъчно рано днес, защото известното име на победителя може би ще направи по-спокойна ситуацията, поне от гледна точка на финал на изборите. Благодаря ви, Асен Асенов, съместник директор на Центъра за преподаване и обучение в Американския университет в Вашингтон, с първи коментар за все още неясния изход от изборите в Съединените щати. Чухте неговата прогноза, най-вероятно Барак Обама ще остане президент за още един мандат. Кратка песен и от Вашингтон в Токио.